Здравейте, сега ще ви покажа как да си направите анимиран банер. Натискате нов файл 468 по 60 пиксела, след това OK. Изтегляйте си от Google карти на DDoS, DDoS 2, която предпочитате, Aztec, Inferno, аз съм избрал Dust. Местите ето така картинката върху новия файл, за да ви стане като фон. И го ставяте. След това намерете рендер. Аз съм си направил. Ето. Него също го местя. За да промените размерите, натиснете Ctrl и T. Ето така. И променяте размерите както искате. Може да я наклоните наляво, надясно. Така. След това натискате Enter. Правите нов layer, така, от тук, колкото искате можете да направите. Аз имам вече, поставяте го най-отгоре. Така, това го отцветете в бяло. Променяте опаците на около 40 или 35, колкото искате. Аз ще го оставя на 24. Натискате Ctrl и T, за да промените размерите. Долу-горе да е по средата. След това текста. Пишете каквото искате. Ето така. Тук излиза лайера с текста. Натискате дясно копче, Blending Options. И почвате каквото искате, каквито искате ефекти да правите, да го оцветявате и така нататък, сенки, всичко. Аз ще го оцветя в синьо. Ето така. Окей. Сега, пак нов лайер и го оцветявате в бяло. Филтър, Noise, Add Noise. Тук на 100. И така. Тук може да променяте както искате. Така. Натискате OK. След това филтър, Blur, Motion Blur. И тук го нагласяте на 65. Тук на 20 пиксела. Натискате OK. След това Soft Lift. Ето така. Отново нов layer и го светете пак в бяло. Повтаряте процедурата. Noise, Add Noise. Натискате OK. Filter, Blur, Motion Blur. Тук ще бъде минус 67, 15. OK. За трети път. Нов layer, оцветявате в бяло. И пак. Blur, Noise, Add Noise. 100% така. OK. Blur. Motion Blur. Тук ще е на 65. А тук на 13. OK. Това също го поставите в Soft Lift. Така. Ето, виждате, става като дъжд. Така, скривате лайерите. Идвате на Window, Animation. Тук го нагласяте на 0,12. OK. На първия слой показвате първия лайер. Натискате тук, за да направите втори. Така, скривате първия и показвате втори. След това още един път и показвате третия.
Ето какво се получава. Анимиран дъжд. И натискате File, Save for Web и го сейфате. Надявам се да съм ви помогнал. Ще правя и други уроци на аватари, юзер банери, корици за Facebook. Това е